Заквича прасе някъде. Някой колега му удари с лук. Още едно прасе заквича. Долу им излиза това, че тук горе няма нищо. Което пак е добре. Няма сме капо. Минаха покрай мен група прасета. Далечината видяха ма и забягаха насреща. Гръмнах по едно заквича. Обаче не можа да го намеря. Страх ме да отида да проверя, защото там има човек на посия и да не стане някоя веля. Като приключи гонката, ще отида да видя какво е станало. Прескочиха пътя и заминаха надолу на другия бряг. Не мога да ги кърмя оттам, защото там е друг пост. Не мога да се отречам от моя. Но сега ще видя тук какво е станало. Има шуми нещо в храстите, обаче не знам дали съм купил. Пичове, да не бързам да се радвам, открили са прасето му. Чай, че свалил съм ги ти да мога да чувам всичко. Гася и отивам да го търсим, защото каза, че хъркал в гората. Явно не е през всяко с останали, защото излезна 12 прасета. Майка му да еба. И аз гръмнах по купчината. Оттам едно заквича. Заквича, че ударил съм го иначе. Тук няма да се обърне обаче. И сега хърка някъде в гората разправя. Ей го, суката. Първи лов в живота и го оцелих. Айде. Вече лапо. Браво, момчета. Браво. Браво, момчета. Айди, дай. Браво.